Развитие на бебето през 24-та гестационна седмица. Бебето вече тежи около 550 грама и въпреки бързия темп на растеж има да увеличава още много теглото си преди да напусне утробата. През 24-та гестационна седмица то започва да произвежда повърхностно активно вещество, което помага на въздуха в белите дробове да навлезе, да ги раздуе и то да диша след като напусне утробата. В неговите бели дробове се образуват мехурчета или така наречените алвеоли. На тях е отредена важната роля за дишането след раждането.